Гошев, декан на факултет по изкуствата, доктор професор Емил Кук, декан на факултет по изкуствата и ръководител на катедра изобразително изкуство. Уважаеми преподаватели, гости и студенти, удоволствие е за нас, е вашето присъствие на националното модно ревю конкурс. Този празник на модата се провежда ежегодно в рамките на Национален студентски фестивал на изкуствата. В него по традиция участват студенти в специалността мода от Национална художествена академия, Нов български университет и възпитаници от специалността от Югозападен университет Неофит Рилски. Националното модно ревю конкурс се организира от факултета по изкуства от Югозападен университет Неофит Рилски. А сега, студентите ще покажат модните си постижения и както следва във всеки конкурс, представим на вниманието ви журито. Членове на журито са доцент доктор Елена Тодорова и професор доктор Емилия Балеотова. Thank you.
колекция на Брайтсайд, втори курс мода, Йорданка Карева и Денислава Гобова. Thank you.
Колекция Сада от Мумен от трети курс мода Светелина Стоянова. Some of the things I'm saying.
Дами и господа, нека ви представя Михайла Тойчукова, студентка четвърти курс от специалност поп и джаз пеене. Тя ще изпълни песента Perhaps. Thank you.
беше колекцията и компресия от камъни и апликации на Радостина Петрова и Айсела Амзова. Thank you.
Thank you.
Cast them out.
журито ще се заседава, но дами и господа, сега ще видите колекции извън програмата за нашите гости. Спортно модели на марката Милено, моден дизайнер Милена Дубоев, възпитаничка за Югозападен университет Делфи Пански от специалност мода. Колекцията се състои от ръкопични облекла, подходящи за силни физически натоварвания и свежи предложения за ежедневието. Спортните комплекти са от висококачествена антибактериална лика с еластичност във всички плоски, устойчиви и безопасни за кожата бои и плоски еластични шевове. Дрехите са с дизайнерски принтове и са едно силно решение за любителите на спорта. I'm gonna
певица Биляна Василевска, Павлина Чакмакова и Зумка Атанасова от соло Никола Карев. Струбица Македония! Thank you.
красиви и атрактивни ръчно изработени бижута, предназначени за тези светлини, които бягат от клишетата и се открояват от тълпата със свой собствен стил и индивидуалност. Като вече тук има вълшебния свят на приказките и нещата на всяко малко момиче да стане принцеса. Много често дамите търсят именно визията на приказките принцеси от детството. Ето е ясно, няма принцеса без бижу. И точно както в приказките, бижутата на Павлова, както е чула, са поверенталските, разкидни, ясни и тички. Изработки от метала и обсипани с кристали, перли и магиста пластични цветове, форми и ги размери. Елементи като сичири, изкюри, пера, цветя от текстил, кожа също присъстват при повечето от модели. Всяко бижу, било то, което е критна, купици или брошка, носи различно послание и емоция. За своя блясък и разкош, бижутата на Павлова, Ерме и Джулари не са просто допълнение, а цеп към всеки туалет. Те са и цял свят събрал на едно място до контакта в изкуството и мода. Колекцията на бижута на дизайнера на Виолетта Павлова бяха представени с преклада на колекция The Bright Side. Време е журито да отличи най-добрите колекции, дизайнери и манекени. Моля да съобщам наградите професор доктор Емил Гугов и представителя на журито доктор доцент Мария Блажева. Моля, заповядайте на подиума. Gracias.
очакваме